Здравейте, казвам се Петко, но ми викат Гюдерията и съм тук, за да се представя на всички ангажирани момичета. Няма да крия, че съм от провинцията и от малък пия много ракия. Затова си тътра единият крак и подирята, после намирам дома. На 3-годишна възраст изядох вече и жива кокошка и се здобих с рядката дарба да пея с ухо. Продължих да пия ракия и така развих отлична координация, като например с едната ръка хващам муха, маха ми апандисита и давам 5 лева за такси. Първата ми жена беше Снежанка от Рио де Жанейро. След като се разведохме, от нея ми останаха 2 дечица, Наденица и Кървавица. Те обаче покрай Коледата изчезнаха. Втората ми жена се казваше за странното име Чичолина. Всички много я обичаха и я канеха на гости, обаче без мене. Не знам защо. По примера така на един класически герой, и аз я изпратих в манастир, но я приеха само в манастирът Шаолин. Третият брак беше с дъщерята на Пюжо и Пендо, която се оказа пък златната рибка. Изчаках я така да наедрея малко, бих един хубав шамар и я изпекох на барбекюто, за да й падне по златата. С парите си направих пластична операция и сега съм вече нов човек. С лявата ръка пуша и пия, с дясната не пуша и не пия. С единия крак се придвижвам, а с другия гледам телевизор. Ръцете ми са вързани директно към топлофикация, затова вкъщи нямам радиатори. Вътрешното ми ухо е на куче, а окото показва север, изток, запад и пак север. Като кикна, заспивам, като седна печела от тотото. Имам само някои малки изисквания към моята бъдеща приятелка. Тя трябва да не е много ниска, да не мислят за мое дете. Трябва да е много чаровна, да може да жонглира с двете си гърди, за да ме развеселява. Да може също така да прави шпагат, за да се явява на Олимпийски игри, където да печели награди и парите естествено да дава на мене, понеже аз съм много мързелив. Да не пие кафето с захар, за да има за дечицата, нали, на тях да им правим така качамак. И въобще, ако може да не говори, освен ако не попитам нещо важно, например здравей, и тя да ми каже, ма най-много здравей. Моята спътница също в живота трябва да може да стреля с лък и копия, защото там, където ще живеем, ще се прехранваме с дивеч и също да умее да скача високо в чарски скок и да мята гюля. Ако трябва, ще не има треньорка, защото иначе в джунглата така ще се овъртоли, че няма да знае кое е ляво, кое е дясно, кое е тунел, кое е мост. Искам да я предупредя, че аз имам още 2 жени и трябва някакси така да направим времето. Затова имам и една приятелка, диспетчерка, която координира, нали, моята ангажираност. Така и да мога да хода при едната си жена, тя е крънистка, а другата е хирург в Майами. Там ходя аз да я изнудвам, понеже съм рекетьор. Първо бях шахматист, произвеждах фигури за шах, после станах рекетьор и завърших Пекинската школа за интриганти и пияни космонавти. И не знам вие какво мислите, но много спадна процента на звездоброй в момента. И в последното ми изискване към моята евентуална булчица е да знае дайчовото хоро, защото като се женим и никой няма да я пита нея знае ли го или не. Ще извада пистолета и ще го научи дайчовото хоро как майка и не си го е представила, че може да го научи. И да не ходи дибидю с гола, защото вече хората излизат и те са с слаби сърца. Последния път, когато бившата ми жена се съблече гола, съседа някак си така малко почина, той пък се оказа, нали, баща й. Та бързо и му заколих аз едно прасе, сменихме му сърцето с това. На прасето живя човека и какво друго важно, освен да кажа да се обичаме и да бъдем честни един към друг, защото народа не случайно е казал сам човек само за тоалетната.